Хора, имам да ви споделя нещо. И това е, че ме е страх да започна и го отлагам от супер много време. А, защо? Защо ме е страх? Защото съм несигурен дали ще се справя добре, дали видеото ще изглежда достатъчно красиво, дали нещата, които ще кажа, ще бъдат достатъчни стойностни. Страх ме е дали ръката ми няма да трепери в момента и да изображението да не е перфектно. Страх ме е, че ще се види прахосмокачката, която е там във ъгъла. Принципно не трябва да е там, ако бих правил видео. Истината е, че няма време, в което да съм напълно готов да стартирам и да направя нещо. Наистина не го чувствам, защото от известно време ще видите, разписвам идеи. Вижте колко идеи съм написал ръчно. Отделно имам десетки ноутове, бележки, букмарки, които просто съм си запазил с това да ми помогнат и да наистина да започна да създавам видеа и някакво стойностно съдържание. Но винаги се стига до един и същи резултат. И това е резултатът просто да всичко да остане записано и нищо да не излезе в пространството. Да, имам някакви тестови видеа, които съм записвал, теми съм си измислил, за които да говоря, които съм ги разписвал като сценарии, после не съм ги записвал. И хиляди оправдания, хиляди причини съм си давал да не направя и да не запиша нищо. В момента, записвайки това видео и не успявайки всъщност да си подредя мислите, ми излизат отново същите тези причини или нови такива. Уж се стремим винаги да имаме перфектно съдържание, да го изчистим, да го изпипаме, но всъщност ако то остане в главата ти, какъв е въобще смисъл да влагам тези усилия и да не излезе нищо наяве. Едно самозалъгване, влизам в процес, в който се самозалъгвам, че колкото повече видеа гледам, колкото повече се подготвя, толкова по-добре ще се чувствам и уверен в направата на първото видео. Чакайте, че ме заболя супер много ръката да държа телефона. Ето, както може да видите, статива е тук, но нарочно не искам да го ползвам, защото това е инструмента, който пак е за отлагане и просто за някакво оправдание нещо да се случи по-добре, отколкото може да бъде естествено и натурално. И извода всъщност, който искам да ви кажа и това, което да искам да обобщя за страха и за това, че ме е страх. И вие сигурно го виждате вече толкова време, ако въобще гледате това видео, ако въобще някой го гледа. Разхвърлените ми мисли, паузите, които правя. Всъщност страха от тези неща, как ще излязат пред хората, винаги ме е спирал наистина да направя нещо и да говоря за това, което ме вълнува. За темите, които са ми интересни, да споделя опита, който съм натрупал малко или много през годините по едно или друго направление. И безцелното трупане на идеи, трупане и накрая нищо. Нито една от тях не е реализирана, не е видяла бял свят. И кому е нужно това и каква стойност даваме, като си трупаме идеите и не ги показваме на никой. Супер кринч ми е в момента и направо не знам как ще кача това видео. Въобще с всичките тези неща, без да го едитвам и без да правя каквито и да промени, но това е да се изправиш срещу страховете си. В момента това правя, изправям се срещу страха си,
да не съм подготвен, да съм аматьор, да съм на супер ниско ниво, но това е началото. Това е първата стъпка, която ще ми позволи всъщност да преодолея този страх. Страха от самоприемането всъщност и самонеприемането на това, което съм в момента. И всъщност тази идея, която в момента си искам да ви споделя, аз си разписах и реших веднага да я запиша, без въобще никак да отлагам, защото знам, че пак няма да излезе нищо и ще бъде оставена някъде в пространството да събира прах. Затова решението ми да изляза от този кръговрат на страха е да просто да си напиша идеята, която е със заглавие "Страх ме да започна", да я структурирам по начина, по който е най-удобен за мене и директно да натисна "Записвам", за да видим какво ще стане. И ако трябва да обобщя, страхът от започване първо си има отговор на въпроса защо. Защо отлагаме? Защо отлагам? От несигурност, от стремеж към перфекционизъм, който никога няма как да бъде постигнат, и от самозалъгване, че всичко ще бъде перфектно и с първото видео ще създадеш невиждана стойност за хората, които го гледат. Действително не е така. До какво води този страх и самозалъгване, което аз в момента имам към себе си? Води до отлагане, води до трупане на идеи и води до вечното учене и влизане в този кръговрат, да изгледаме още един урок, да се подготвим още малко по-добре, за да може утре, когато се събудим, да направим перфектно съдържание. Утре не идва и не идва. И това е решението всъщност. Да не чакаш утре, в случая да не чакам утре, а да седна и да запиша това видео, без значение какво ще излезе накрая. Просто това е моята първа стъпка. Тя не е първа, защото съм извървял доста други стъпки, подготвяйки се за други видеа и теми, но това е моята първа стъпка в борбата ми с страха да бъда себе си и да говоря и да споделям мислите си. И това е общо взето, което исках да ви кажа. Страх ме да започна. И това видео, което в момента едва преглъщам и ми тежи тук на гърдите и на гърлото, това видео е решението и първата стъпка към това да преодолея този страх. Предполагам, еквивалентно би било и за други страхове, всъщност, които да се справим. Еквивалента би било просто да направим една малка стъпка, да се изправим срещу тях и да видим, че в крайна сметка какво ще стане. Някои други хора, които въобще не те познават, ще имат мнение изградено за тебе на базата от едно видео. А ти, ако искаш да им дадеш стойност и съзнанието, всъщност, каквото е моето в момента, моето съзнание е насочено към това да създавам стойност и да споделям опита си и уменията си, които съм натрупал през годините. И когато искам просто да помогна, няма значение какво мислят хората. Няма значение как им се струва качеството, как им се струва звука, картината, светлината, структурата въобще на видеото, защото вече става 9-10 минути просто говорене. Това няма никакво значение, защото стойността, тя е субективна. И дори един човек да си вземе нещо и да се мотивира да се изправи срещу своя страх, това би било достатъчно, колкото и клиширано да звучи, би било достатъчно удовлетворение за мен и видеото би било много по-голяма стойност,
отколкото просто да не бъде записано и да остане в някоя папка или нарисувано, написано на някой бял лист. Така че пожелавам на себе си да се изправям срещу страховете си по-често и пожелавам на вас да правите същото, за да може да се чувствате просто малко по-щастливи, малко по-удовлетворени от живота и да имате повече усмивки. Такива, каквито аз нямах в това видео, защото бях супер сериозен и глътнал бастуна. От моята кухня във Велико Търново, импровизирано сетъп студио, ви пожелавам прекрасен край на годината. Утре е 1 август, остават точно 6 месеца и от всеки един от нас зависи дали ще ги вземем тези 6 месеца, ще направим нещо повече или просто ще се примирим с това, което винаги е било до момента. Правете, бъдете добри и се надявам да се видим някъде по пътя, физически и дигитално, в приключението на всеки един от нас, към това да стане по-добра версия на себе си. Чао и до скоро!